Как беше за вас това преживяване, тимбилдинга, родители и деца? Благодарим на целия екип на Джагарамба за това, което ни направиха това приключение, направиха се причастни. За организацията, за всичко, да. Идеите страхотни, само напред, само напред. Благодаря. За мен това беше много като развлекателно, защото се откъсвам от ежедневието и правим съвсем различни неща пред природата. А какво успяхте да си вземете, така нещо, което си тръгва с вас? Повече топлина и повече обич и сякаш повече разбиране един към друг. Да, това, че бяхме заедно, беше страхотно наистина. Със сигурно ще го препоръчам, защото познавам много приятелски семейства, които имат някакви спорове помежду си, имат нещо, за което те не се разберат, особено родители, деца, тинейджери. И това Абсолютно да, бихме препоръчали, абсолютно да. Много ви благодаря. ни благодаря. Благодарим ви. Благодаря.